Днес сме при брат Добромир, той ще прослави Господа със своето свидетелство. Може ли да го? Да. Снимаш? Да. Искам да отдам цялата слава на нашия Господ Исус Христос. Не знам как да започна. Ти ми първото интервю в интернет. Сестра Иванка я познавам от, не знам, може би 40 години вече. И искам просто да кажа как повярвах аз. Да ви дам свидетелството и да призова много хора да се обърнат към Исус Христос, защото Исус е истината и надеждата на всички хора. Няма друга надежда освен Него. Значи аз преди много години, както всички хора, както всички, които ме познават, и тези, които ме са чували, може би, бях като всеки един обикновен човек. Бях човек от света и то много силно в света. Но Господ казва в Словото си, има един стих в Словото му, когато казва: не вие избрахте мене, а аз избрах вас. И в един даден момент, когато ни най-малко си мислим, Господ прави така, че по чуден начин обръща хората към вярата. Още от малък съм слушал за Христос. Идвали се и вярващи хора вкъщи. Ходил съм и на църква като малък. Имал такъв период от време, когато чух за първи път за Христос. Но чрез течение на обстоятелства се върнах отново в света. Но чрез моя бежанак Валю, Господ направи така една вечер, че когато той ми говореше за Исус, както аз винаги гледах да го изслушам, да покажа така добро възпитание, той ми каза само две думи. Бежанак, човек трябва да бяга за спасение на душата си. Тези две думи преобърнаха живота ми. Тези две думи ме накараха да се замисля на къде съм тръгнал и какво прави, къде отива. На къде е тръгнал семейството ми, децата ми, родителите ми и всичките. Целият ми род. И си зададах въпроса: ако има Господ, на къде съм аз? Къде е Той и къде съм аз? И си казах, защото майка ми беше вярваща и жена ми също ходеше на църква, и си казах, и аз е време да тръгна по пътя на Господа. И когато човек се обърне към Бог, Бог му дава по един уникален начин да разбере, че Той съществува. Една вечер лягам да спа, брата и сестри, и слушах една сестра свидетелство нейно, като казва: в Иеремия пише в 3.33: елате при мен и аз ще ви покажа тайни и чудни неща, които не знаете ли, мисля беше. И когато аз прочетах това нещо, се помолих на Господ и казах: Боже, и аз искам такова нещо. И аз искам да видя тайни и чудни неща, в които съм виждал, и да ми откриеш. И когато се помолих 2 или 3 пъти, спрях да се моля за това нещо, и една вечер лягам да спа и събудвам една поляна, зелена, и аз бягам с още някой до мене, и до ден днешен не знам кой беше този човек, бягаше до мене. И както бягах, видях една къща от камък построена, без покрив. Имаше врата и аз тръгнахме да влизаме през тая врата. Когато влязахме през тая врата, Исус Христос беше отсреща и на една маса каменна
То се нарича лотар това нещо. Имаше един мъртъв човек и точно в този момент Исус го възкресяваше. И аз като го видях, паднах по очите си и взех да плача и да викам на човека до мене: видя ли какво направи моя Господ? Това е мой Господ. И се събудих. И от този момент нататък живота ми се преобърна, казвам ви. Искам да призова хора, които по един или друг начин чувстват в сърцето си, че трябва да се обърнат към Господ. Защото тези неща се чувстват. Няма човек на този свят, който да не знае, че Господ съществува. Защото когато човек е в нужда, тогава търси Господа най-много. Както се казва на едно място, когато си в болница или в самолета, тогава Господ е жив за всички. След това не забравяме, че има Господ, но искам да ви кажа, че Господ съществува и Господ е истинен и е верен. И Господ е жив и Господ ще дойде и то скоро. Живеем в последните времена. Никой да не се заблуждава, а всеки да се обърне към Господа, защото ние наистина живеем в тези последни времена. И много хора може да не повярват в това нещо, което ще кажа в момента, но малко остава на човечеството. И само тези, които се обърнат към Господа и които го призоват и които го извикат за свой личен спасител и го признаят, че Той е единственият Бог и живия Господ, само те ще се спасят. Всичко останало, братя и сестри, знаете какво пише? Пише: широка е порта на погибелта, тясна е портата, при която минават спасените. Затова ни трябва да изберем тясната порта, да вървим в пътя на Господа и Господ ще ни благослови. И ще ни даде вечния живот, както Той е обещал, а Неговите обещания са вярни. Искам да кажа на всички, че откакто повярвах 2008 и 2009 година и 2009, като се върнах от Германия, тръгнах сериозно с Господ. Поне аз така си мисля, Господ знае най-добре кога съм тръгнал истински. Защото Господ знае всичко, никой не може да скрие нищо от Господа. И когато тръгнах с Него, Господ така прави по един чуден начин, че подрежда ни живота на човек. И точно след това, което аз никога не съм си мислил, че рода ми, че роднините ми, че децата ми, зетовите ми ще повярват и ще тръгнат с мене на църква и племенниците ми и почти целият ми род, дето се казва. Господ така прави, че изпълнява Словото си. Казва един да повярва и целият му род ще се спаси. И слава на Бога, аз вярвам, че много хора ще чуят това свидетелство и много хора ще се замислят и много хора ще поискат да се обърнат към Господа. Слава на Бога! Благодаря, брат, че прослави името на нашия цар на царете, бъди благословен.